Здравейте хора, добре дошли в моята поредица на Stranding. Продължавам с играта. Сте гледали предния епизод, приключих точно и тук. И сега продължавам от тук, само че я да видим аз тия маски, ето ги крафтнах, сега дали седят или ще трябва наново да ги направя. Май ще трябва наново. Това го скипвам, защото предния път го гледахме. Така. Да, нямам, аз трябва да крафна две. Да имам за всеки случай. Също така трябва да си крафна и оръжие. Ще направя Assault Rifle левел 3, едно. Че предното нямаше патрони. И така. Зареждам се с малко стока. За рециклиране мисля, че имаме тия кристали. Мога да рециклирам 228 мола само. Колко толкова. Така, сега ще взема нова задача. Да видим, чайте първо да видя пак тук за това за какво свети. Май заради тия херметичните гранати, които са левел 2. Добре. Нека да взема сега новата задача. Вижте къде трябва да отида и после да се върна. Recovery. Ammunitions. Някакви муниции трябва да върнем. Така, приемам тази задача и нека да се запътя. Готов съм, нищо не ми трябва. Айде, потеглям. Мотора ни е тука. Този мотор обаче няма батерия. Трябва да го заредя. Я да видим това на колко далече е всъщност. А то не е на много далече, бе, някъде и тук трябва да отида аз. Някъде и тук се падат от това. Май ще трябва да се търси. То това е някъде долу в дупката. И аз докато съм тук да се пробвам да се заредя батерията на мотора, дали ще се получи. Такова първи лево, дали ще мога да крафна тук. Става. Ето един генератор да направя. Да заредим на мотора батерията. Така, айде. Зареди са батерията, да видим сега.
Само да не се пребия като кучи. Трябва ми маската. Чайте да видя как да я сложа тази маска. Май не е от тука. Кантин, мантин, къде е тази маска, бе? Ето я. Добре, аз по-надолу май с мотора няма да мога. Вижте къде е това. Но те са 3. Май от там са минава. Аз ще мога да се натоваря с толкова много неща. Така, всичко взех. Трябва да се върна сега. Тази мисия е много лесна, ми се струва на мене. Айде, махам се. Само че от тук май няма да мога да се кача с мотора. Няма ли да стане, бе? Сега не мога да изкарам тук мотора, бе, хора. Аре, качи се, бе, моторче. Аре, де. Не става, хора, май ще трябва да го заеба мотора. Или я да видим тук друг път, няма ли? Оттам дали не се излиза от някъде? Я да отида да проверя. Че не искам да го оставям мотора, так му заредих батерията и сега да го заеба тук.
Как паднах бе, мамицата ти. Да, то всичко падна. Добре. Поне изкарах мотора. Чайте малко, тази маска трябва да я спра. Така, сега къде трябва да се върна? Тук ли? Я докато съм тук пак да мина покрай генератора да зарадя батерията на мотора, че изхъби малко. Айде да видим сега. Чай ти тук взех нещо без да искам. Я да видим какво ще стане. Let me see. I have to see it. Oh my. It really is immaculately preserved. Uncannily even. Това беше до гъца ми, аз навъртях километър и 100 метра. Айде да видим. Няма ли да има някаква главна мисия? 22 часа съм играл до този момент тая игра. Thanks for bringing in that lost shipment, Sam. And yes, it did indeed include an ammonite with a bona fide umbilical cord attached. I've already sent some images and a preliminary analysis to Hartman via the network. Interestingly, it seems the surrounding strata contain traces of tar, which lines up with one of his theories. Anyway, I know you only just brought this ammonite here, but I'd like you to deliver it to a colleague of mine, an Evo-Devo biologist. Lately, she's taken an interest in the tar, and I think she'd be eager to examine this particular specimen. It's quite remarkable, and that's to your credit. To clarify, she has been studying how the tar may have influenced the development of various organisms. Accordingly, I would ask that you also recover the tar collectors deployed near her shelter and deliver them along with the ammonite. It would be too dangerous for her to attempt to retrieve them herself, which is why we must impose upon you.
By aiding her research, we may yet inch closer to unraveling the secrets of the Death Stranding. We've already made so much progress with the data recovered by the network. With your continued help, I know we can accomplish even more. Good work. New order available. Please access delivery Така. terminal for further information. Сега трябва тук да взема нова доставка. Я да видим каква е. Вижте, трябва да отида първо до този кръг. Там да взема това нещо. Което всъщност някакъв девайс. Добре, каквото и да е. Трябва да отида първо до този кръг и после до тази точка там. Добре. 37 кг. Аз какво взех със себе си? Чайте този спрей да го взема. Това е нещо за емисията. Обаче 1 от 5. Значи на това място там има още. Чакайте. Малко да дам. Готов съм. Order assigned. Я да направя пътя. Трябва да си избера някакъв път, който е долу-горе лесен. Добре, от тук така ще мина. После насам. От тук обаче накъде? До и тук, после до и тук. Чайте бе, то нямаше ли да е по-добре да мина от и тука? То пък от тука може и да не стане, това ми се струва, че е високо. Но аре първо да стигна до там и ще видим. Weapons restriction lifted.
Там има битита напреди. Тук вече не сме в мрежата. Така, я да видя, аз май до тук бях направил пътя, да. Но тук надолу дали може да се мини? Става бе, аз що си мислех, че са някакви планини тук. Така, я да направя сега нов път. Те напред трябва да продължа. Някъде до тук ще задам. Напред ми свети това. От вулкано обсерватория. А тук е бил някакъв вулкан. Бититата. Битита има тук и май трябва да продължа пешачката, да я знам. Я да видим мапа. Малко са разпръснати. Ще оставя мотора и ще се движа пеша. Поне докъде ги събера тя. После ще продължим пак с мотора. Така, ако е тук ми е на по-близко, май е това на 37 метра дето е. После трябва за мотора да се върна.
Резнах на едното бити пъпната връв. Така ги убиваме явно. Така, другата част къде е, бе? Ага. И там напред. Отида напред и му резна на това, няма ли да стане? Това другото няма ли да наусети, бе? И аз сега ще го резна и това. Трябва това да резна също. Айде. Така, вижте къде ми е мотора чак. Трябва да се върна да се взема мотора и продължавам. Добре, я да видим сега. Целта ни е там. Но първо трябва да се разкарам тук по някакъв начин. Пуснах нитрото на мотора, за да избягам. Избягахме, бе. Ай сме чисти. Добре. Това беше на косъм. Айде пак в снега. Тя сега сигурно ще се включат към нашата мрежа и те. Ево диво.
Until departure. Cargo verified. Thank you. Айде да направим доставката да видим какво ще се случи. Доставка 61. Delivering cargo. I'm impressed, Sam. Not many people would have even attempted this. May I have a look? Not a scratch on it, and the tar inside is safe and secure. You do not disappoint, my friend. Километър и 800 съм направил. Не можах да вдигна левел. Now, connect me to the chiral network. That's where my studies will truly begin. Така. Още колко има от тая карта, бе? Вижте какво ми отключи. Grenade Launcher. Гранатомет. Thank you. It goes without saying, but I am convinced that the tar is related to the BTs and the Death Stranding. After all, both it and Timefall are the defining features of the post-Stranding ecosystem. Sudden environmental changes such as these invariably lead to the extinction of organisms that fail to adapt. Those that do adapt do so by virtue of enhancers, the regions of DNA that grant successful organisms their advantages. These genetic factors are the key to evolution. But there are genes which have the opposite effect, those which disadvantage organisms. Extinction factors, as they have been called. These are the seeds of advancement and obsolescence. Such factors may lie dormant within us all, a choice waiting to be made. For every being since the advent of life itself. If so, then ancient proof may hide deep within the tar, evidence of these genetic decisions that may aid us in navigating our current crossroads. In any event, thanks to you, I can now study the composition of the tar in greater detail. I'll make sure to share any interesting results with you later. Well done, Sam. You furthered our research into Ето the го Death това. Stranding in ways you cannot imagine. Хартман. Thank you again Нали for така bringing се me Mama's казваш? body, as well as Никнейма that му. ammonite. Speaking of which, my analysis of its umbilical cord is proceeding apace. I've been comparing the data against some of our restored archives. Anyway, would you mind returning to my lab? Preparations are finally complete for the chiral relay integration. If you could collect the necessary materials Трябва да for се the върна сега restoration при work него. and bring them here, I would be most grateful. Good work. New order available. Please access delivery terminal for Добре. further information. Я да видим къде му се намираше на тази лабораторията. Ага, ето къде е. Трябва да отида сега до Хартман. Трябва да се направи някакъв път.
Права линия, дали няма да стане. По-скоро някак се отиде, тук трябва да мина. После от тук така, ако мога. Айде. С нашия мотор. Има ли батерия? Има малко над половината, мисля, че ще не стигне. Weapons restrictions lifted. Какво става, бе? Някакви камъни почнаха да падат пак. Свлачище, лаци. И са тия камъни, дето падат тука, бе. Баш аз като минавам, тогава ще стане това свлачище. Лавина. Айде, малко музика да слушаме. Тая музика обаче е засича като копирайт. Малко има още. Почти съм там. Сега оттук трябва да намеря начин да сляза долу, без да се прибия. Айде, пристигнах. Няма нужда да ходя чак с мотора до там. Прескачам тук огради. Айде видим сега да говорим с Хартман. Да видим какво ще каже.
Thank you, Sam. In reclaiming our past, we've uncovered a number of vital clues. Don't worry, I just got back. We have time. When you met with Mama, you experienced a strong antigen-antibody reaction, correct? There was a BT in the room. There was, but something else may have been causing it. I've discovered large quantities of chiral matter in Mama as well. Not just the usual kind that collects on our skin or on our suits. It's in all her cells. Cells that are no longer active. The BT you encountered there was special. It was her child, but also her own soul. Somehow, her car and half failed to separate. They must have remained connected through the umbilical cord. It's the only explanation. Is that why I didn't get a bruise where she touched me? Yes, and there's more. 10 seconds to cardiac arrest. 5, 4, 3, 2, 1. I modified the log times. Headquarters will have no record of what we say. Look, a message from Dead Man. It came with the umbilical cord. Sam, I'm sorry. You deserve to know what you were carrying. But I couldn't risk Di Hardman finding out about the case. So I had no choice but to keep it off the books. You've got to keep this between us. We still don't know if the director can be trusted. The umbilical cord was taken from Bridget Strand. I removed it in secret. The cord wasn't attached to a fetus. It was outside her body. She asked me to take care of it. Said it was the key to unlocking the Death Stranding. But she insisted that I never tell the director. The cord shows no sign of decomposition or necrotization. Нещо става тук, ама. Almost as if it's frozen in time. I thought Hartman might be able to make sense of it. So I had it hidden with your cargo at Mountain Knot City. Deadman's observations were accurate. It's just like Mama's corpse. What do you mean? I mean, they share a very unique property. Both contain large amounts of chiralium in their cells. In other words, the president's cord was somehow connected to the beach, and that allowed it to escape the flow of time. I've put together the bones of a theory. It's patchy, but worth sharing, I think. Life on Earth has been rocked by many extinctions, great and small, including the Big Five. And if you examine the Earth's strata, its history, if you will, you'll find chiralium deposits that can be dated to each. What if the manifestation of beaches and other associated phenomena correspond to extinction-level events? You mean? Yes. Our Death Stranding could just be the latest of many. The records and research you helped us to recover strongly suggest that we are in the middle of the 6th extinction. 6th extinction? Сега тя пак ще си говорят 15 минути. You know what this is, yes? A frozen mammoth from 10,000 years ago. Correct. And this? The Iceman from 5,300 years ago. They both have the same umbilical cords. Bullshit. Humor me. What if the mammoth and the Iceman weren't frozen? You're saying time stopped for them just like it did for Mama? Unfortunately, all these specimens were lost in the Death Stranding, so there's no way to examine the genuine articles, but some fragments of data did survive. With the aid of the chiral network, we may be able to piece together something more concrete using Evo-Devo tech. All right, how's this?
A dinosaur from 65.5 million years ago. Umbilical cord, not decomposed. Only mammals have umbilical cords. No. Only mammals have umbilical cords used for childbirth. This is something else. Call it a strand from the other side. I propose that mammalian umbilici are a sort of mimesis of the strand that then evolved over time. We shouldn't assume that everything about a death stranding is detrimental to life. Trilobites, ammonites, dinosaurs, the mammoth, the iceman, all preserved as if frozen in time, all without exception found with strands, which is to say that all may have been connected to the beach. And this, Тая игра when общо viewed in the взето context of the extinction entity, не мога да разбера много за какво става въпрос, но кефа ма иначе геймплей и така нататък. You see, Sam, EEs are connected to the beach via their strands, and it is through this connection that they somehow bring about a death stranding. So you're saying Bridget was an extinction entity? It's far too soon to say anything for certain, and since you burned her body, we may never know. Higgs said Amelie's an EE, that she doesn't have dooms like the rest of us. Sam, think. Assume that President Strand was an EE. Isn't it possible that her daughter is too? At the very least, Higgs may hope as much now that the President is unavailable. So he kidnaps her for EE powers or whatever to cause a mass extinction? Perhaps not. I doubt a single EE is powerful enough to cause a death stranding, assuming Amelie is an EE. Well, Higgs sure thinks she's got what it takes. Indeed. And we need to get her back as soon as possible. 1 minute remaining. Please hold on to something secure. Ah, this one is real. Sam, go west. How do you want me to handle Die Hardman? With your customary reserve. Nothing good will come of him learning of our suspicions. Whatever else is going on, we still need the chiral network. Right. Като ма пръща на някъде на Уест, да видим. Activating lab security measures. 5, 4, 3, 2, 1. Да не сме към следващия чаптър. Не сме. Добре. Сега нямам си идея на къде трябва да ходим. Я да видим тук има ли някакви поръчки. When you're ready, proceed to the shore of the tar belt and begin work on the chiral relay. Once it's ready, use the Cupid to bring it online. The necessary materials are prepped for you. Supplies are limited, so handle them with care. You'll be carrying a lot, too. All things considered, this might be one of your hardest runs to date. Hartman knows more about the site than I do, so he'll take it from here. It's about time for his wake-up call anyway. Administering shock. Stand clear. Right. About that way station. The site we have chosen was an original candidate for the way station we lost to the tar belt. Ironically, we suspended construction because we deemed it a little too unstable and not worth the risk. But this time, it's our best shot. So let's hope we weren't right to change horses in midstream. Fortunately for us, the foundation we laid down is still intact. All you have to do is transport the necessary materials to the site and finish the job. I'm afraid it's the only way we can expand the network further west and rescue Amelie. We're counting on you, Sam.
Така, има ли някаква нова... Чакайте, има нова доставка. Това е оръжието, вие да го дари преди малко. Я да видим. О, това обаче е надалече. Repair Chiral Relay. 2 км и 200 метра. Добре. Тази мисия обаче ще оставя за следващото видео, защото вече стана 51 минути. Така. Хора, мисля до тук да приключа. Надявам се играта да ви харесва, видеото също да ви е харесало. Ако е така, натиснете бутона харесваме, абонирайте се за канала и споделете видеото с вашите приятели. Това е за сега от мен. Чао и ще се видим другия път.